Карела не ми трябва. Тая Карели ги мани тя къде. Карели е там турой на тиквата отгоре. Дайде, това ти казвам. Турой си отгоре Карела, ако идеш и това е. Ето, Кимон ще трябва ли още? Кой е това? Кимон. Ще трябва кивион. Той кивион е, имам кивион. Не, хубаво. Оставо тук е.